Оранжевия куп, му викам аз, на хърватски архитекти. Той е проект, примерно, аз не го поглеждах преди на места на журито. Изглеждаше ми много буквален, изглеждаше ми непрактичен, защото е един голям стъклен аквариум, в който нещата се случват. Обаче после ми се промени мнението. Почнах да го харесвам. Дадох си сметка, че концепцията такава, каквато е, може да бъде предложена на много места и всъщност сградата, която стои вътре в аквариума, може да се променя. Фасадата и може да се променя. Защото фасадата всъщност ще бъде направена от нас. Тя ще бъде някой от нашите стилове. И ако сега я направим някаква, след 5 години може да бъде съвсем различна. И всъщност ние ще имаме сграда с променяща се фасада. Всъщност еволюираща сграда. Хареса ми идеята. Концептуално проектът е много добър.